Момчета играем в сад GTA, кама знаете, аз съм Денис. Сега нямаме какво да правя. Олаф, помежду другото, да ви кажа какво има. Аре, бе! Драж! Но то тук му смърдат краката, не мога да го търпа. Ще изпусна телефона още. Богаче! Ко ставиш, богаче? Аре, спрай го, бе, брат! Не мога. Трябва е така някак си да стигна, защото не ми е удобно. Знаеш колко измоляваш е така да държа. Това е най-зле. Трябва да сме много наблизко. Много наблизко трябва да съм. Дай да съм по-наблизко. Най-близко трябва да съм и ще се вижда така. Така. Браво. Его богат. Не, няма го карам. Карай, карай. Аре. Там стребър. Той къде е? Точно в сърцето. 12 лева. Само. По-скоро долара. На кучка ми. Направи някакво трикче с такова от кола. Да, е са. Чая. Нещо. А рампа откъде можеш да намериш? Бен Хикс! Не бях Хикс, това е. Там има някакъв пушинска тос. Ай, вътре. Тази тъпа кола, тази тъпа. О, течен той, без това трябва да я взема. Аре, бе, заключена! Ще вземем количката. Давай, бързо, бързо, живно! Дръж фронта, дръж! И пак успяха да целят. Те ужасно, те са. Направо са се учили още като са били това. Ка? Ще направят първото триче. Да го спорим. Где са? Това аз му викам нещо тръмпа. Да, се превърта, аз съм мъчила да се превърта. Айде. Много съм набърз. Това е рампа. Може. Видях там много тебе по-наблизо. Аз правя стоп, бе. Направим стоп? Направи стоп докато това. Почвай. Добре, продължаваме, не можа да го намеря на скапаната ТВ, ама отидох на нас също място, ама не можах. Затова сега ще се скрия. Не ме видяха. Папаци. Аре. Така. Кос. Така. Какво ще правим? Къмо има това? Ей там. Не, тън. Това е така, пак го включка без покрив. Ча се засила пак така бързо. Това не остане. Бай. Бай. Ай, чао. Това си била отворена вратата, аз пак блъскам.
Остави да си отворя. Това пак ще му написано. Не. Ще стане. Ей, това там ще стане. Не. Ето там трябва да се засилиш. Това се засилят. Ето това, ако успеш, ти кам. Давам ти 5 звезди. Ти оттам няма да успеш. Тебе. Не, 2 кофи. Аре, дай сега. Това... По-натам е? Да, бе, Не, бъгла кучка. Ще е малко по-назад. Ето, отлично. Добре. Да. Трябва да си по-близко до... Весели! Сега ми послуша, ако му казах. Гледайте всички! Преобръщането! Не! Ма все пак съм жив! Ама пише, че скокът ти е файлът. Джамп, Не нещо стане си. му се измъкна. Да, Тая кучка няма точно ще го търся на друга. друга кучка ли? Не, кучка. Аре, но ти внимавай, иначе ще се получа перфектно. Ще стане в... Ето го! Не! Ще огръмна. Чакай. Готово. Айде, полиция. Знаеш, че няма да взема. Айде, те ще ти ги Поправи този! скачи на тебе. Той ли е? Да пипате! Денис, бих ти посъветвал да взимаш АТВ-то. Беше ли парички? Гледай, че са стиснат, чове! Ще няма да дойде. Ще там прави си пътя. О, ето го. Аз па изобщо не... Айде, кажи на АТВ-то. Да съм умирана, Падна, покажи та. Тихо. Там долу е една го. Чакай, мълчи. Как влезна в къщата, бе? Не знам! От покрива директно вътре. Изкуство. Да, направо големи. Трябва да се почнем пътя и съм нахам. Аре, да отсюда. Към си изчезнал. Точно там е полицията е. Хайде, давай, махни се от мене. Че много по-гуци. Ме видях колкото. Не може да стане. Не се засилих много, защото бях... Ама поне избяга от полицията. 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 Коста, полицията. Полицията. Че откъде да съм? Не. Добре, не ме интересува. Продължавам. Сега става е. Не знам какво нещо. Добър ден. Те се стреснаха, като те видяха. Но аз знаеш Ти развалим апетита им развали ти. кафенце, ето тук с кафенце. Не бутиш това. Country шериф. Да, какво пише? Къде? Country шериф. Ух, са малко. Какво да направя? Ужас. Викаш. Аре! Че... Ето са. Не! Малко му изплакна гумите. Ще му плакна гумите, бе. Добре си. Знам дали стане готино. Тук ли? Не е тук.
Не. Ето тук, ама трябва... Ето тук, така. Не така. Така. Това ли? Трябва да е по-голяма за силката. Ето тук е място, ама трябва да е по-голяма за силката. Аз от тук съм правил велики трикчета. Скъпото няма, че вие не мога да се справиш, това се отказвам. Вземам да търся някакъв мотор. Добре, не отивам да обирам магазин, не ме интересува. Това там ли е? Аз знам да си има магазин. Я оттам се прави. Това тебе не може да изстреля малото за това. Това е тежко. С тези гуми. Ще трябва някакъв мотор. Успя! Ема не прави преобръщане. Нищо, поне да умря. Викам, ще стане, ама не стана. Много зле. Там е магазина, аз стоям. Що е? Ами ще обера, Вече 12 минути снимаме. Към 14 ще го спреме. 14:50 там нека. Ай, 50. Не, ай. Гледай минути, човек, че толкова си лимит. Ще успееш ли за 2 минути и 30 секунди да обереш? Успееш? Да. Да. Бе, сериозно бе! Хем трябва да си бърз. Нямаш време за губене, дай. Колко е? На 2 минути и 40 секунди. Колко му става? 2 минути и 10. Вече не и 10, вече 2 минути. Айде, 1 минута и 10. Бе. Няма време за губене. Мани. Няма изчезняе. Обирай! Господи, на 14:50 ще спрем. Айде, чингата ме вдаха. Кой зади, бе? Заправо то те издадете, брат, издадете. Сори. Бега от тук давай! Чезвам. Направо тичам. Дай газ. Айде, не ще я подпаля. Викам, че няма. Полиция. Господине, полиция. 30! Защо го направих? Бегай, няма време. Уф! Айде. Бих се метнал, това е давай. Стига. И гранатомета направо. Айде, след малко става 14 минути. 14 минути. Поне ми избягай, айде, дай бързо, имаш 50 секунди. Тоест вече 40 секунди. Спри. Спираме ли? Не спри да говориш. Добре, че там не сме спрели този епизод. Другия ще бъде когато се измъкнем. Поне се самоуби, дай газ. Другия път ще бъде когато се измъкнем тази бъркотия. Да, прави ми пауза, за да се измъкнеш. Не, кажи чао, толкова. Айде, спирай. Айде, чао, приятели. Айде.